Здравейте, вие сте с предаването Попладне, а аз съм Сергей Петров в ролята на водещ. Днес с мой гост е господин Мартин Демирев, председател на Инноватор. Здравей! Здрасти на уважаемите зрители! Благодаря ти, че прие поканата първо и второ, само ще помоля за зрителите, ако можеш да разкажеш малко повече за Инноватор, какво представлява, с какво се занимавате? Инноватор започна като едно пространство за споделена работа, където чрез споделен ресурс различни хора от различни специалности и експертизи се събираха, за да организират различни събития и мероприятия с цел да създават синергия помежду си, нали, да генерират различни идеи и проекти. Постепенно разширихме кръга от дейностите, почнахме да провеждаме различни информационни обучителни събития. Така да се каже, завъртяхме успешно идеята с коворкинг спейса, в който ползват работно пространство различни специалисти. Съответно, много дейности сме осъществявали. Продължаваме да подкрепяме инициативи, свързани с деца. Например, залата ни за събития предоставяме абсолютно безплатно уикендите за деца, които провеждат при нас обучение по програмиране, по различни технологии. Стараем се да участваме в различни стойностни проекти в града, на други организации, на други дори компании понякога подкрепяме. Това е, в общи линии се стараем да бъдем активни по всички теми, свързани с иновативното развитие на града в сферите на технологията, на градската среда, на важните теми за града, така да се каже. Другото интересно е, че вие всъщност участвахте в изграждането на така наречен STEM център в математическата гимназия във Варна. Ако може да разкажеш малко повече за това, какво представлява самия STEM център и как това ще помогне на учениците всъщност от математическата гимназия във Варна? Нека да започнем с една много кратка дефиниция. Какво е STEM като понятие? Това е Science, Technology, Engineering, Mathematics и понякога добавят Arts и някакви други, нали там, творчески индустрии. Това най-общо казано е една пресечна точка между различни кръгове от науки, реално наука, технология, инженерство, математика и креативни индустрии. Целта е, когато тези различни дисциплини се комбинират, малчуганите, нали вече не само малчугани, някои от тях са си тинейджери, които са в гимназията, да могат да използват тези познания, да създават проекти с добавена стойност или самите те да придобиват мултидисциплинарни познания и умения, които те да могат да комбинират успешно по-нататък в израстването си, било в образователната среда, било вече в професионален аспект. Тъй като е много трудно в днешно време човек да е експерт само по едно нещо и обикновено в тези по-висок клас професиите е нужно да разбираш поне няколко неща на някакво прилично ниво и да си много добър в една сфера. Така че това им създава една такава матрица да комбинират успешно познания от различни сфери, но освен всичко останало, тези познания всъщност са много важни и за професиите, които те в бъдеще биха упражнявали. Било да станат технологични предприемачи, било да станат инженери или софтуерни разработчици или капитани на кораби. Нали, реално от математическа гимназия излизат кадри, които са на, така да се каже, най-високо професионално и въобще обществено ниво. И то е показателно, като гледаме възпитаниците на гимназията, до какви нива по-късно достигат в живота. Мисля, че такъв един център ще им бъде много полезен, тъй като ще им даде възможността да разберат и още едно ценно нещо, освен да комбинират познанията от различни дисциплини, те да свикнат с мисълта, че ученето е през цял живот. Особено в професиите, които са най-висок клас и са най-такива потенциални с развитие в бъдещето, ученето е през целия живот. И това го знаят всички инженери, разработчици и професиите, които по-рано изборих в общини. Ученето не спира. Дори един капитан на кораб, всеки си мисли, взимаш китап от морското и нали вече си капитан. Постоянно минават допълнителни квалификации, постоянно опресняват знанията си. Тоест, ние искаме да ги научим, че те трябва да вземат знание сами. Отвъд това, което им се дава в училище, отвъд това, което има в учебниците, те да могат да се научат постоянно да надграждат своите умения и сами, и под нали, вещото ръководство на ментори, които да привличаме към тези дейности. Но една интересна статистика, сега точно като числа може и да объркам, но беше над 70% от днешните професии не са съществували преди
15 години, нали? Точно така. Това е много интересна статистика и като вземем пък, сега пак не искам да спекулирам с числата, но беше някакво много фрапиращо число. Огромен процент пък от тези професии, които не са съществували преди 15 години, също са най-добре заплатените днес. И освен, че са най-добре заплатените, са с най-висока добавена стойност за икономиката и най-ключови при, как да кажа, създаването на утрешния ден, защото пък много от тези професии генерират следващото ниво на иновация и развитие. Съгласен съм, математическата гимназия във Варна винаги се е славила с доброто си име и с добрите постижения на своите ученици, разбира се, без да искам да пренебрегна която и да е друго училище във Варна. Варна е, знаем, град с много училища, с традиции, да, университети, град за образование. Но ти си възпитаник на математическата гимназия и доколкото ми е известно, заедно с други бивши възпитаници на гимназията, всъщност сте се обединили в организация. А можеш ли да, понеже самия факт, че вие се обединявате в организация, предполага, че вие ще продължавате и с последващи инициативи и други дейности. Ако можеш малко повече да разкажеш, какво ви мотивира всъщност вие да помагате на своето бивше училище и какво предстои всъщност? Правилно, да. Създадохме такава организация. Тя се стреми да на първо време в по-ограничен формат да обедини най-активните от бившите възпитаници на гимназията с цел, нали, да приобщим по-късно и всички останали. И тук от използвам момента да отправя покана към това. Скоро ще имаме доста събития и информация за тази организация. Всеки, който ме познава и да не ме познава, просто може да ме намери много лесно в интернет и да се свържи с мен. Организацията е основана от... Интересното е, че основахме тази организация няколко различни поколения бивши възпитаници. Включително имаме от първите даже поколения почти на гимназията. Хора с доста богат житейски опит и такъв организационен в различни направления. Разнородни, няколко човека и наистина имаме от до, в смисъл от тук завършили преди 3-4 години до хора завършили преди десетилетия. Целите на самата организация са да наистина да подпомогнем развитието на нашата гимназия. Какво ни мотивира? Мен лично, предполагам и останалите, че човек реално трябва да остави нещо след себе си. Нали, живота не приключва само с това да изкараме някои лефи, да си осигурим непосредствените житейски нужди. Аз вярвам, че е хубаво човек да мисли една крачка напред и дори да не си осигурил на 100% житейското благоденствие, хубаво е да мисли за общественото благо и с каквото може реално да допринася за това нещо. Като конкретни дейности и цели ние сме се заложили да подкрепяме най-важните каузи, свързани с гимназията. Неща като, примерно, както по-рано споменахме за STEM центъра, сега, например, с помощта на един от випуските, който при сбирката на випуска честваха, мисля, че 20 години, а миналата година са събрали една нелоша сума пари. Например, ще направим изцяло обзаведен нов компютърен кабинет с съвсем последна, нали, техника, най-новото, което е на пазара. Такива неща, нали, са част от нещата, които смятаме да правим, но сме се заложили по-дългосрочни цели и проекти, като, например, естествено, една от постоянните дейности, които ние предвиждаме, е да подкрепяме ученици, които са състезатели. Тъй като математическа гимназия генерира постоянно медалисти. Аз дори, ако сега тръгна да цитирам последното състезание, сигурно ще излъжа, защото това, което аз знам, най-вероятно след него има 2-3, а пък аз знам за едно преди един месец. Става въпрос, че постоянно има медали от международни състезания по математика, по физика, по космонавтика, по авиомоделизъм, каквото сетиш. Общи дни постоянно отбират медали. Нали, може националният отбор по футбол сега да не е в най-добрата си генерация, но математиците и физиците са, защото и Софийска математическа между другото печеля, трябва да им го признаем. Но Варенска математическа е на много високо ниво. Печели страшно много състезания. Една от дейностите ще бъде да подпомагаме тези ученици да улесним процеса, в който, защото всяко едно от такова участие включва някакви разходи, нали, за пътуване. Доста често тези състезания са в далечни страни по всички точки на планета, пък е хубаво тези деца да участват, защото този състезателен дух, който те ще си изградят, всъщност после ще бъде много полезен в живота им. Друга голяма дейност, която сме се заложили, освен тези неща, е да подкрепяме решаването на кадровия проблем, тъй като
Да, в момента учителската професия става все по-атрактивна, между другото, и като заплащане, като условия, но въпреки всичко има един такъв недостиг и ние възнамеряваме да подкрепяме млади учители, които са бивши възпитаници на гимназията и смятат сега да за... Тоест не млади учители, млади учители, които ще бъдат такива, т.е. които сега са записали да учат, примерно, математика или информатика, да ги подкрепяме с идеята да... Те да изберат тази професия, да получават някаква стипендия през хода на следването, за да може последствие да започнат работа в гимназията и всъщност този проблем да бъде решен и да има нови и свежи сили, защото все пак имаме нужда от, нали, от млади учители, които да поемат щафетата от, така да се каже, корифеите, които до сега създадоха всичко, което се случва в гимназията, трябва да има някой да поеме напред. И най-най-най-най, може би важната и голяма цел е тази за новата сграда на математическа гимназия. Хората, които се интересуват от образование във Варна, знаят, че има сграда, която е определена да бъде новата сграда на гимназията. Съответно, ние сме си поставили една цел краткосрочна за следващата календарна година. Ще се опитаме да осъществим, да организираме конкурс за идеен проект за тази сграда. Тъй като ние имаме много идеи от функционално естество, но все още нямаме конкретен идеен проект как тези идеи ще бъдат. Всъщност има един идеен проект, но той трябва да бъде доработен, но искаме да направим изцяло нов обществено обсъден проект с комбиниращ всички, просто учителите да дадат своята обратна връзка, ние като организация на бивши възпитаници също и всичко това да залегне като едно задание, което професионалисти да изпълнят, за да имаме един несравним по своя род идеен проект. Амбицията е голяма, да може би да направим най-хубавото училище, свързано с математика и технологии, ако не в България, то даже и на Балканския полуостров. Такива са амбициите, които си залагаме. Е чудесно. Аз искрено се надявам да успеете да изпълните програма максимум с вашата организация. Ще си позволя да споделя някои мисли. Винаги съм, така по мои наблюдения, всъщност най-добрите образователни институции, независимо дали говорим за училище, университет, са тези, които имат силна алумни общност, всъщност истинска алумни общност, защото някои образователни институции подценяват силата всъщност на успешните хора, които осъзнават каква важна роля изиграва всъщност образователната институция в техния живот и са готови да помагат. Сега малко да върнем контекста и към Варна, понеже аз знам, че ти си бил и в София известно време, в други градове в страната. Това споделено работно пространство и всички други бизнес дейности, които имаш и знам за тях. Винаги си задавам така сходни въпроси на гостите във втората половина на разговора. Всъщност, защо във Варна? Защото в София споделените работни пространства имат по-голямо търсене, доста по-голям град, има я тази култура, докато във Варна сякаш има я, но на доста по-малко ниво. Същото важи и за дигиталните услуги, които предлагаш. Нали, София е доста по-голям пазар с много повече потенциал за клиенти, но все пак по някаква причина ти си избрал да останеш във Варна и да го правиш тук. Защо? Има много причини за това нещо. Една от причините е естествено емоционална. Това е дума ти. Има се стара българска поговорка, камъка се тежи на място. Нали? Това е едно на ръка. Между другото, ето прясно, няколко така десетина дена ме нямаше само във Варна, ме си ме забия една така носталгия, искам да се върна в моя град. Мен си ме харесва тук, нали? Да изляза с разхода, да се видя с приятели. Нали? Това е място, което аз харесвам. Между другото, нашия любим клуб вчера ни подари страхотна емоция, защото аз прибирайки се от София, нали, почти да бием Левски, беше, нали, голям подарък при едно такова завръщане. Така че има си тази емоционалната причина, нали, естествено. В смисъл, човек си обича място, където е. Поне хората, които имат, как да кажа, душевен баланс и самочувствие, те обичат своето, нали, не го отричат, не го критикуват. Да, знаят къде имат нужда от подобрения, но те обичат своето, те държат на своето. Нали. Не трябва да търсим, как да кажа, това е много философска тема, но не трябва да търсим по този начин щастието, просто сменяйки някаква локация, мислейки, че тя е причината за нашите успехи. Затова аз си харесвам града и съм решил тук да се боря. Вече тези, които са чисто логичните бизнес и така нататък причини, защото аз развивам вече няколко неща в града, освен на обществената дейност и, нали, няколко бизнеса, причината да съм тук е много проста. Града е много интересен с няколко неща, но ще се спра само на две от тях. Първо, той е адски удобен. Адски удобен град, готин за живеене,
Много имам приятели чужденци, които преминават през нашето споделено работно пространство и клиенти, имаме партньори и така нататък. Те като дойдат тук се чувстват добре. И виждат един много интересен скрит потенциал, защото много от компаниите всъщност търсят не само да имат готин офис или нали, да им излиза сметка, да търсят и място, което е приятно за живеене, като добавена стойност към продукта, който те предлагат нали, в тяхната компания. Да, може Варна да има още много неща да решава като проблеми, но като цяло е град, който има своята атмосфера и своя дух. И това нещо е съществен плюс при избора на едно младо семейство, къде да живее и така нататък. Тоест, според мен това е един много голям потенциал, който може да бъде притегателна сила за града. Другия голям плюс е образованието. Значи, много се подценява този факт, но Варна има няколко гимназии, които бълват страшно много качествени кадри. И като се завъртиме по визитки на различни компании, било в другите градове в страната, било в чужбина, много често може да видим бивши възпитаници на наша гимназия. Сега не да звучи нескромно, но доста и на нашата гимназия, на МЕГИ. И освен това имаме няколко университета. Ние като дръпнем чертата средно на глава от населението, колко студента имаме в града, и то това се лечи. Нали? Той е мит, че Варна умира през зимата. Това не е вярно. Варна, сравнено с лятото, да, не е толкова жива, но всъщност е доста, доста жив град, благодарение на младите хора, които идват да учат тук. И това е един потенциал, който може да се използва. Тоест, това са двете основни причини за мен, чисто нали, извън емоционалното, че града е приятен за живот, това е един скрит потенциал и че има скрития потенциал да генерира доста млади хора, които според мен при правилен подход могат да бъдат използвани от компаниите, за да се превърнат в доста добри професионалисти и това да вдигне брутния вътрешен продукт на града и съответно да минем на следващото ниво. И както съм казвал и в предходни разговори, всъщност един човек просто трябва да е добър в това, което прави, независимо от неговото разположение. Е, пак една стара поговорка, ако имаш нещо между ушите, навсякъде Америка. Абсолютно. Нали? Той старите варненци съм го чувал от тях. Абсолютно. И ще си позволя и аз да споделя няколко мисли. Много често забравяме, че живота е всъщност нашето ежедневие. Не само определени фрагменти от него. И често си избираме места, където мислим, че ще постигнем един успех, който всъщност е единично събитие в нашия живот, но всъщност качеството на живота на човек идва от неговото ежедневие. Абсолютно. А Варна, ако трябва да я сравним с други градове, които може би предлагат повече възможности, всъщност това е спокойствие, което Варна може да го предложи. Поне от моя гледна точка, уют, спокойствие, компактност, трудно може да бъде открито на други места, които могат да предложат обаче други неща. И говорейки за нашия любим град, винаги задавам следния въпрос на гостите. Всъщност, кое е най-голямото качество или най-големите качества на града и кое е това нещо, което във Варна го има, но не може да бъде открито на друго място? Това е... Аз може би малко изпреварих въпроса, защото част от отговора в нещата, които казах по-рано, мога да върна малко назад към първото, между първото и второто, т.е. нали, че града е уютен, има дух и атмосфера и нали, често емоционалната връзка. Града наистина има много потенциал в това отношение. Той комбинира няколко интересни характеристики. Той чисто географски има много приятен такъв мек климат, като за тая географска ширина. Сега имаме някакви дни, където духа много вятъра, но зимата ни като цяло е доста по-мека сравнение с други градове от вътрешността. Много скрит потенциал между другото са минералните извори по цялото Черноморско крайбрежие, не само във Варна между другото. Това трябва да е нещо, което е интересно, което може да се развива, спа туризма може би в града. Но това са много такива детайли, може до утре да обсъждаме за образователния потенциал, за това, за това, за това. Най-интересното за мен и най-важното е, че града има дух, атмосфера, има общност. В смисъл, това не е просто един транзитен град, курортен такъв, нали, минаваш, заминаваш, лятото кой е дошъл, кой не е дошъл. Града си има общност. Нали, хората си, дори хората, които са напуснали града поради някакви причини, милеят за този град и си го харесват и биха се върнали при определени обстоятелства, които да речем професионално града не е можел да им предложи или така им се е стекал живота. Тоест това си е град, който си има. Абе има си общност, има си хора, които си го, как кажа, които си го поддържат, които милеят за него. Да, може голяма част от тая общност да се е пръснала по света, но ние не сме просто един транзитен град по пътя към единия известен курорт и другия, сега тук малко закачка към друг черноморски град, но ние си имаме доста сериозен целогодишен живот и това може да се надгради според мен. Нали? И целогодишният туризъм е интересна тема, има потенциал, има на къде да тръгнем. Напълно съм съгласен.
Всъщност хората правят и градовете, Варна има общности, както спомена, всъщност много процеси, които се случват, се движат именно от общности. А това, което вие правите с математическата гимназия, е един прекрасен пример за това. Пожелавам ви успех на всички инициативи, и в личен план, освен в обществените. И много ти благодаря за това участие. И аз благодаря. И благодаря на нашите зрители и до скоро.